Темата на дисертационния труд е оптимизиране на клиничния подход и диетолечението при глутенова ентеропатия. Глутеновата ентеропатия е едно от най-разпространените автоимунни стомашно-чревни разстройства. Това е автоимунна форма на ентеропатия с прицелен орган тънко черво у генетично предразположени деца и възрастни, малко по-често при жени, отколкото при мъже, и води до появата на мал дигестия и мал абсорбция. Глутенът е белтък, който дава желаните хлебопекарни свойства на тестото и е широко използван като съставка в хранително-вкусовата промишленост. Излагането на човешкия организъм на глутеновото въздействие при прием на различни хранителни и нехранителни вещества предизвиква мултисистемно разстройство с широка гама от клинични прояви, най-известната от които е глутеновата ентеропатия. Частотата се оценява на около 1% от общата популация, макар че последните данни вече разшириха малко тази частота към 2% с включване на пациенти от азиатския район. В миналото е считана за рядка болест, характерна за ранната детска възраст, засягаща 1 на 2500 души. Това обаче е по-скоро заблуждение. Глутеновата ентеропатия се среща 4 пъти по-често, отколкото преди от 60 години. Развива се по всяко време на живота. Митът за изключително детска болест отдавна е забравен. Склонността към заболяването се унаследява и не е случайно един от доените в изучаването на глутеновата ентеропатия, Стефано Гуандалини, ще си позволя да го цитирам, казва: колкото повече научаваме, толкова по-малко всъщност знаем за глутеновата ентеропатия. Клиничните форми са класическа, атипична с екстраинтестинални прояви, безсимптомна, която е трудна за диагностициране, и затова схематично така наречения целиак айсберг ни показва колко много пациенти, недиагностицирани, остават все още под водолинията. Към клиничните форми се причислява и херпетиформения дерматит, кожна форма на глутеновата ентеропатия, която се контролира 100% с безглутенова диета, изключително трудна за лечение, рефрактерната на лечение, наречена глутенова ентеропатия, латентна форма, и целиачната криза, която за щастие през последните 20 години почти не се наблюдава. Клиничната картина може да бъде изключително разнообразна. Минава през тихото латентно протичане до атипичните й форми и затова диагноза се поставя твърде трудно в някои случаи. Днес тя може да се прояви с маската на много заболявания извън стомашно-чревния тракт. Известни са повече от 300 клинични симптома. Докато през 80-те години 70% от диагностицираните пациенти са имали диария, днес честотата в някои клинични студии от много последни, съвсем нови данни, ново диагностицираните пациенти достигат дори до под 37%. Екстраинтестиналните прояви на заболяването бързо се превръщат по-скоро правило, отколкото изключение. Повечето от случаите остават недиагностицирани, което доказва, че активното търсене и намиране на нови стратегии ще подобрят степента на откриваемост. Затова има и редица нерешени проблеми в диагностицирането на тази болест. Диагностично предизвикателство са случаите на латентно протичане. Съчетаването и с други заболявания и симптоми води до забавяне на диагнозата. В България липсва диагностичен алгоритъм. У нас няма въведен диетичен подход, необходим за адекватното наблюдение и образование на пациентите. Недооценен остава въпросът за качеството на живот. Липсата на други разработки в тази насока при възрастни пациенти в България са и в основата на нашата мотивация за работа в тази област. Целта на дисертационния труд е да се извърши съвременна оценка на клинико-диагностичните особености, диетотерапията, наблюдението и обучението на пациентите. Затова сме си поставили следните задачи: да се дефинират особеностите в клиничната характеристика на заболяването, да се анализират резултатите от лабораторни, инструментални, имунологични и хистоморфологични изследвания, да се разработи алгоритъм за диагностика, диетолечение и проследяване, да се проучи качеството на живот преди и след въвеждане на безглутенова диета, да се създаде регистър към клиниката по гастроентерология, да се анализира ролята на диетолога в откриването, диагностиката, лечението и най-вече проследяването и обучението на пациентите, да се разработи стратегия за справяне с социалната изолация, специфичните особености на диетолечение в различните ситуации и възможностите за успешно справяне с безглутеновата диета. Изследваните от нас пациенти са 134 на брой, от тях 112 с глутенова ентеропатия и 22 с глутенова чувствителност, използвани като контролна група.
Наблюдението обхваща период от януари 2005 до юни 2015 година. Включени са 34 мъже и 78 жени на възраст между 18 и 76 години. Контролната група включва 22 пациенти, 6 мъже и 16 жени на възраст от 18 до 41 години. При всички лица е направен ретроспективен преглед и анализ на медицинската документация. От началото до края на наблюдението са осъществени по най-малко 2 прегледа годишно, проведени са регулярни лабораторни инструментални изследвания и диетични консултации. Използваните методи са, разбира се, лабораторно-клинични, имунологични изследвания, ултразвук на коремни органи, фиброгастродуоденоскопия, статистически методи. Включените 34 мъже представляват 30,35%, а жените съответно 69,64%. Възрастта от 18 до 76 години е изчислена като средна 39,21 години. Съотношението жени към мъже в нашата извадка е 2,3:1, съпоставимо с литературните данни. Прави впечатление, че при диагностицирането около 16%, малко по-малко от 16% са пациентите между 18 и 21 години, а основната група от пациенти, както при мъжете, така и при жените, е между 21 и 40 години. Това също е съпоставимо с литературните данни. Подобно е положението, възрастовото разпределение и в контролната група. А какво е разпределението по симптоми? Водещ симптом в нашата извадка е все още диарията 54%, следвана от анемия 15%, редукция на тегло, абдоминална болка. Други симптоми, които са извън стомашно-чревния тракт, кожен обрив, обстипация и гастроезофагиален рефлукс. Класическата форма се характеризира с типичен синдром на мала абсорбция и диария, метеоризъм, загуба на тегло, умора, повръщане и коремна болка. Благодарение обаче на увеличената честота на ранната диагностика на глутеновата ентеропатия, тази форма се наблюдава изключително и все по-рядко. При нас 11 от пациентите бяха с тежка форма на мала абсорбция и мал дигестия. Анализът на лабораторните показатели. Започнахме с анализ на хемоглобиновото съдържание при мъже и жени. Съответно, използвахме референтните стойности 120 грама на литър при жените и 130 грама на литър при мъжете, както и нивото на серумно желязо. С помощта на тест установихме как се променят стойностите на хемоглобина преди и след лечението с безглутенова диета, като сме наблюдавали 17 пациенти, от които една жена с 61 грама на литър, като покачването на стойностите на хемоглобина започнаха средно от 103 плюс 1,48 до 129 плюс 198 грама на литър, P равно на 0,02. Това обаче не е статистически значим резултат. Анализът на биохимичните показатели включва чернодробни ензими преди и след лечението с безглутенова диета за АСАД 62, съответно за АЛАТ 66, като 7% от пациентите, които сме наблюдавали, са с изразени прояви на реактивен хепатит. Изключени са други заболявания в областта на жлъчно-чернодробната система. Анализирайки и клинично наблюдавайки нашите пациенти, решихме, че изследването на индекса на телесно тегло преди и след безглутенова диета ще ни даде отговор на много от въпросите по отношение диагностицирането на тези пациенти. По-голямата група от нашите наблюдавани пациенти бяха с нормално телесно тегло. Немалка част обаче, която се цитира долу-горе, малко по-голям е процента и в литературата, бяха с затлъстяване. Интересен е фактът, че пациентите с поднормено телесно тегло, които са с индекс на телесна маса под 20 кг на квадратен метър, нямаха нарушения в нивото на хемоглобина, както и тежки хистоморфологични промени. Пациентите обаче след въвеждането на безглутенова диета, както мъже, така и жени, с поднормено телесно тегло, нормализираха телесното си тегло. Така че тук се налага един извод. В крайна сметка глутеновата ентеропатия може да се подозира дори и при пациенти, които са с наднормено телесно тегло и затлъстяване.
Изследвайки пациентите, установихме какъв е ефектът на безглутеновата диета най-вече върху стомашно-чревните симптоми, които бяха в най-висок процент, като симптоми подуване на корема и диария. Съответно и редукцията на тези стомашно-чревни симптоми е очевидна след прилагането на безглутенова диета. Направихме сравнителен анализ на титъра на ендомизиумните антитела, тъканната трансглутаминаза, при глутенова ентеропатия и при глутенова чувствителност. Може би някой ще попита защо ендомизиумни антитела. Да, те са верно по-нисък и по-стар клас антитела, които изследвахме, но те участват активно в стратифицирането на нашите пациенти и не само на нашите, разбира се. И освен това имат много висока специфичност и в днешно време. Тук сме установили една линейна корелация между нивото на степента всъщност на антителата, тъканна трансглутаминаза, най-вече IgA, с линейна зависимост и корелация с високата степен на атрофия на дуоденалната лигавица. Като пък сме установили и друго, че има обратна корелация с възрастта. Затова в детска възраст може да се наблюдават много тежки промени, достигащи до тежка малдигестия и малабсорбция, докато при възрастните пациенти по-скоро са малко по-леките промени в дуоденалната лигавица. Нашите данни показват, че титър на антитела, антиглиадинови и ендомизиумни антитела, както и тъканната трансглутаминаза, 5 пъти над горна граница на нормата, която е съответно 10 и 12 международни единици в милилитър, се оказва, че корелира с увреда на дуоденалната лигавица, марш повече от втора степен. Най-често срещаните симптоми при глутенова чувствителност, използвани пациентите 22 на брой, които използвахме за сравнителна група, са подуването на корема, абдоминална болка, диария, епигастрална болка, артралгии, гастроезофагиален рефлукс, синдром на дразнимо, дебело черво и все още в групата, която ние сме наблюдавали, обстипацията е на последно място. Очевидно е как се редуцират стомашно-чревните симптоми след въвеждането на безглутенова диета при нашите пациенти с глутенова чувствителност. При тях изследвахме разпространението на антиглиадиновите антитела от класове IgG и IgA. Съпоставимо с литературните данни, 73% от пациентите ни бяха с антиглиадинови антитела IgG клас срещу 27%. Тук можем да кажем, че от всичките 22, 11, при 11, при 12, извинете, се направи фиброгастродуоденоскопия с морфологично изследване на биоптата, което ни показа повишен брой трепителни лимфоцити и незначителни промени в дуоденалната лигавица. Мястото на имунологичните изследвания не можем да оспорим, те имат първостепенно значение и все още са инструмент за стратифициране на пациентите при съмнение за глутенова ентеропатия. Тук е показан чрез рок анализ какъв е титъра на антиглиадиновите антитела преди и след безглутенова диета, съответно от класове IgA и IgG, защото те основно ни служиха като маркер, който да ни показва действително ли тези пациенти нарушават безглутеновата диета, имат ли някакви прегрешения или нямат. Златен стандарт диагностиката на глутеновата ентеропатия до настоящия момент си остава ендоскопското изследване с морфологично изследване на биоптата. Анализът на хистологичните промени, който сме направили преди и след безглутеновата диета, сме го разделили на период при диагностициране, след лечение по-малко от 2 години, след лечение между 2 и 5 години и след лечение с безглутенова диета повече от 5 години. 65% от нашите пациенти достигнаха до клинична и ендоскопска, както и морфологична ремисия още на втората година, даже малко по-малко от втората година,
85% са пациентите, които редуцираха морфологичните си нарушения между втората и петата година, и 90% от пациентите след лечение за повече от 5 години са с ремисия по отношение на хистологичните промени в дуоденалната лигавица. 11 обаче, все пак трябва да кажем, че 11 от пациентите задържаха хистоморфологичните промени, като веднага цитирам, че двама от тях поради финансови причини си признаха, че не могат да спазват безглутенова диета. Заболяването се характеризира с много комплициращи състояния и съпътстващи заболявания. Най-висок е процента на пациентите с IBS и това, разбира се, създава един доста сериозен проблем при диагностицирането на пациентите, следвани от заболяване като атрофичен гастрит. Вероятно, тук се разминаваме в някои от клиничните студия, направени в англосаксонската литература, защото може би, вероятно, нашите пациенти са на малко по-висока възраст. Тревожно-депресивното разстройство е едно така достойно място. 10,7% от пациентите са с такова съпътстващо състояние. Бих искала да кажа и само една дума за захарния диабет тип 1, който в крайна сметка се цитира като едно от най-често срещаните съпътстващи заболявания при глутеновата ентеропатия, но все пак ние изследваме възрастни пациенти и вероятно за това бройката на нашите пациенти с захарен диабет, както първи, така и втори тип, е малко по-малка. Опитът ни върху пациентите с глутенова ентеропатия ни позволи да изработим предложение за поведение при клинично съмнение за болестта, което е отправено към лекарите в доболничната помощ, които все пак по-често осъществяват първата среща с тези пациенти. Предложението ни е свързано с клиничното поведение при съмнение за глутенова ентеропатия, да се насочат пациентите за гастроскопия, като първичен тест, разбира се, остава антителата срещу тъканната трансглутаминаза. Многоликата картина на заболяването и редицата съпътстващи заболявания не ни дадоха възможност да предложим един диагностичен алгоритъм, който да бъде обобщен. Затова сме разделили пациентите с съмнителни клинични симптоми и тези, при които все още съществува клинична суспекция, а е необходимо да бъдат разграничени глутеновата ентеропатия от глутеновата чувствителност. А знаем, че в крайна сметка все още глутеновата чувствителност е, да кажем, едно ново заболяване в тази сфера, за което не съществуват биомаркери. Безспорна е ролята на специалистите по хранене, както в новодиагностицираните пациенти, така и при оценката на хранителния статус. Съветите, които много мълчи дисциплинарни специалисти могат да дадат, в крайна сметка не могат да заменят ролята на специалиста по хранене, който действително може да проследяват, мониторира и да обучава пациентите в тяхното хранително поведение. Позволихме се да направим една оценка на хранителния прием на пациенти с глутенова ентеропатия, които най-често, съответно, много от въпросите бяха отправени към храни, които най-често се използват. Зърнени храни, плодове, зеленчуци, сладкиши и сладолет. Прави впечатление, че една малка част от пациентите, твърде нисък е процента на консумиращите плодове и зеленчуци. Сравнили сме данните с последните статистически изследвания за физиологични норми на населението в България от Националния институт по обществено здраве и анализи от 2004 година. Безглутеновата диета е сложна, скъпа и въздейства върху всички дейности, включващи храненето, което я прави трудна за поддържане в продължение на цял един живот. Целта на нашето проучване е да се оценят трудностите, които са използвани, стратегиите също, емоционалното въздействие на диетата върху нашите пациенти. Изучихме чрез въпросници 59 на брой стратегиите, които ползват пациентите и за щастие, един висок процент от нашите наблюдавани пациенти не консумират умишлено глутен, като 17% са тези, които един-два пъти консумират и тези, които, разбира се, си признават, защото това все пак е самооценка на състоянието.
Много се говори за качеството на живот при различни заболявания. Ние си позволихме да направим, ви представим визуалната аналогова скала на самооценката за качество на живот на нашите пациенти. 49% преди диагностицирането и 80% след включването на безглутенова диета. В заключение можем да кажем, че глутеновата ентеропатия е едно уникално автоимунно заболяване. Освен в детската възраст, през последните 20 години се наблюдава широко разпространение, дори в напреднала възраст. Класическите симптоми на малабсорбция постепенно отстъпват място на олиго и безсимптомните форми. Серологичните тестове не винаги са с висока диагностична стойност. Какви изводи можем да направим? Заболяването е една от най-честите имуномедиирани заболявания с превес на женски пол. В нашето наблюдение съотношението жени-мъже е 2,3:1. Установихме забавяне на диагнозата със средно 72 месеца, което се дължи на разнообразните клинични симптоми, маските на болестта и множеството комплицирани съпътстващи заболявания. Въпреки че серологичното изследване си остава средство на първи избор при наличие на клинично подозрение, 5,35% от изследваните случаи са серонегативни и те се запазват при повторно изследване 6 месеца след диагностицирането. Парциалната атрофия в стадий Марш 3А бележи по-висока степен на хистологично възстановяване – 92,68% срещу 82% и съответно 84% за пациенти с атрофия по Марш 3Б и 3С. Пациентите с атрофия по Марш 2, въпреки че не отговарят на критериите за диагностициране, са средоцирани почти липсващи симптоми и добър клиничен отговор на безглутеновата диета. Образователната програма с новодиагностицираните, динамичното наблюдение, представено от регулярни диетологични консултации в рамките на 3, 6 и 12 месеца след диагностицирането, корелират с оценката при контролните биопсии. Повлияване на симптомите, негативиране на имунологичните тестове, както и контролните биопсии, са задължителни за идентифициране или липса на отговор от диетолечението. Употребата на въпросници за изследване качеството на живот може да ни даде цялостна представа за отражение на болестта върху живота на пациентите. Най-голямо значение при формирането на общата оценка на качеството на живот, обаче си остава емоционалното състояние на индивида. Хранителното образование от обучени специалисти е най-подходящата стратегия за постигане на здравословен, безглутенов живот. Какви приноси можем да извлечем? За първи път в България е извършена цялостна характеристика на група от 112 възрастни пациенти с глутенова ентеропатия. За първи път се предлага оригинален алгоритъм за диагностика, проследяване и обучение на болните. За първи път се проучват детайлно клиничните симптоми, придружаващи заболявания и някои демографски признаци, извежда се комплексен подход за ранна диагностика. За първи път у нас са разработени въпросници за изследване хранителния статус на пациентите. Разработени и предложени са стратегии за своеобразен скрининг на пациентите в доболничната помощ. Разработена е диетична стратегия за мониторинг, обучение и образование. Създаден е регистър към клиниката по гастроентерология, хепатология и хранене. Ще си позволя да завърша с думите само упоритото диагностично търсене и разкъсване на класическата парадигма за тази болест, поддържане на високо ниво на подозрение в множеството медицински сценарии, с които се представя, ще ни позволи правилно да изчислим процента на пациентите страдащи от нея, които остават недиагностицирани 20 века след Аретеус от Кападокия, пръв описал болестта. Благодаря ви за вниманието.